Той е търсач на височини и споделени преживявания. По професия е планински водач, а по сърце пътешественик. И това не съм аз. Нашия гост за последните 5 години. Денивелацията, която преминава, се равнява на 46 пъти изкачването на Еверест. Аз ще се прекръстя. Какво е да погледнеш света от върха на най-високия активен вулкан на планетата и да стъпиш на най-близката до звездите точка на Земята? Ще ни разкаже сега Георги Божинов. Здравей, Георги! Здравейте! Твоето приключение започва от едно изкачване в Рила и ти решаваш, че планината е за теб и тръгваш към Непал. Да, точно така. Аз съм изкачила Рила, но не тръгнах към Непал. Как така се случва изведнъж? Просто когато се качих там, Седемте Рилски езера, много хора знаят за тях. Да. Има един връх с много хубава гледка. Бях много впечатлен, обаче много ми се искаше да изживея нещо, което е повече от това. Нали? Това да е, така да се каже, само началото. И почнах да търся в интернет, така, съвсем небрежно и попаднах на това, че може човек да се качи пеша до базовия лагер на Еверест. На мен това ми звучеше изключително трудно преди това, но разбрах, че всъщност не е обикновена планинска пътека. Разходчица. Да. Обикновено. Да. И всъщност още същата година на есен с още двама приятели се организирахме и отидохме там. Да, направихме всъщност доста дълго пътешествие в Хималаите тогава. И много ти хареса и с това ли решаш да станеш планински водач? Много ми хареса. Заради това реших следващата година да направя друго пътешествие. И отидох в Перу, върнах се в България и се замислих чак тогава, нали, добре, аз до кога мога да продължавам така, да пътувам по 3 месеца на година, и се сетих, че мога да стана планински водач. И да си го превърна в професия. Каква беше твоята професия преди това? Преди това бях студент и едновременно с това работих в кол-център. Съвсем абсолютно си преобърнал своя живот. Да. Като планински водач, имал ли си някакви инфарктни ситуации? Случвало ми се, за съжаление. Организирал съм и евакуации с хеликоптер, с кон понякога. Да, случвало се хора да имам, нали, хора с височинна болест, които трябва да посетят болница спешно, или хора с други медицински състояния, въобще не свързани с планината, които се налага да ги евакуираме по някакви причини. Със смърт не си се срещал, предполагам? Не, за щастие не. Пожелаваме ти го да не се срещаш. И аз си го пожелавам, мерси, да. Кой е най-впечатляващия за теб връх, който си изкачва? Един от най-впечатляващите определено е Котопакси в Еквадор. Макар че не е най-високия в Еквадор, всъщност за мен беше изключително красиво преживяване. Просто това да застанеш на ръба на огромен кратер на почти 6000 метра височина, на активен вулкан, от който излиза пушък, и с страхотната гледка към всички останали вулкани. Лавата виждаш ли как се растива? За съжаление не, или за щастие, може би. Може би за щастие, да. Може би за щастие, да. Добре, че красиво е, но нямаш ли страх? Естествено, има доза страх в цялото нещо. Нали? Толкова не е страшно, няма да е и много интересно, може би. Не знам. Оттам идва и емоцията, адреналина. И именно заради страха си представям, че много хора изпитват влечение към планините. Нали? Чувството за величие, че планината е огромна, ние сме, нали, мънички хора. Твоето влечение, заради това ли се качваш по планини? Част от това, да, но по-скоро мен ме привлича красотата на природата, привлича ме физическото предизвикателство и най-вече това, че в природна среда някакси всичко се опростява, защото всичко се свежда до това да си направиш прехода за деня, да си легнеш да спиш, да се нахраниш, няма нищо отвъд това. Това са най-големите проблеми, нали, с които трябва да се справиш. И да. Аз като те върна сега към вулканите, малко се възпомених, защото усещам как съм тръгнал и аз към някой вулкан. Какво трябва да направя преди да изкача един вулкан? Трябва да направя някаква проверка, примерно? Проверка не е задължително. Активните вулкани обикновено си има някакви служби, които си ги следят, колко са активни. Нали? Понякога, например, въпросния Котопакси понякога го затварят и не може да се изкачва, нали? Защото те много сериозно го следят дали има шанс да изригне. А иначе вулканите
в изкачването на вулканите няма нещо много по-специфично за разлика от другите планини. То в крайна сметка си е планина като планина, просто има огромен кратер отгоре. Има шанс изведнъж лава да те покрие. Да. Общо взето, да. Или по-скоро, това, което е по-вероятно е да има някакъв пушек, заради това всъщност си взимаме и специални маски. Ако случайно има пушек от кратера на вулкана, може да си ги сложим и да не дишаме дим. Изкачил си Чимборасо. Да. Мнозина казват, че това е най-близката точка до звездите. Да. Защо? Защото всъщност е най-отдалечената точка от центъра на Земята. Тъй като Земята не е перфектна сфера, тя е леко сплескана от към полюсите и екватора е най-широката част. И от центъра на Земята до един от високите върхове на екватора, Чимборасо, е всъщност доста по-голямо разстоянието, отколкото от центъра на Земята до Еверест, например. С 2,5 км е разликата. Да, и от тук идват много спорове. Не случайно те питам, защото като кажеш това, че е най-близка точка, чакай, Еверест, това си е най-близка. Там идват много спорове. Да. Какво те впечатли на Чимборасо? На Чимборасо за мен беше изключително физическо предизвикателство. Един от най-трудните върхове, които съм изкачвал с група, беше като цяло много от хората така дори изпитваха в хода на изкачването, изпитваха съмнение дали ще успеят, но в крайна сметка качихме се голяма част от групата на върха. За съжаление беше леко облачно там и нямахме много хубава гледка. Нямаше видимост. Нямаше видимост, за съжаление, но пак си остава удовлетворението от постигнатата цел. Виждам, че ще го изкачваш пак. Най-вероятно да. Да, заради гледката. Да, естествено да. Добре, след това? След Чимборасо. Да. Бил си в Еквадор, бил си в Етиопия. Това ми беше следващото пътуване след Еквадор. Почти седмица имах в България и заминах отново. И в Етиопия беше всъщност едно от най-екзотичните преживявания, които съм имал. Там бяхме в една много красива планина, която я сравняват с големия каньон в Северна Америка. Те му наричат го големия каньон на Етиопия. Така, с едни много интересни, такива отвесни скали от всякъде. С много огромно биоразнообразие. Имаше много маймуни, имаше много такива етиопски вълци и така нататък. И се оказа всъщност, че там също изкачвахме връх и се оказа, че сме първата чуждестранна група, която изкачва върха поне за последните 5 години насам. Да. От COVID насам никой... Първо COVID, после в Етиопия те си имаха вътрешен конфликт някакъв и поради това просто хората са малко по-предпазливи като тя там, макар че ние не срещнахме никакво напрежение. Нашето изживяване беше много хубаво. Вие сте били атракция там? Да, бяхме атракция. Така, точно преди да се качим на върха. На върха си има една военна база, както при нас на Мусала има. И ни трябваха разрешителни за там и нашия водач каза, да, сега ще отида да покажа разрешителните, вие изчакайте тук, отида показа разрешителните, върна се при нас, каза, заповядайте, обаче трябва да те предупредя нещо, да знаеш, че повечето от тези хора никога не са виждали бял човек. Аз викам, окей, нали? И той каза също така, трябва да седнем да пием по едно кафе с тях. Добре, сядаме да пием по едно кафе и като влязохме в базата, се появиха всичките войници, така с униформи, с автоматите, с всичко и почнаха да се снимат с нас. Командирани, покани на кафе, свариха ни кафе, седнахме там. Кафе. Да, беше много хубаво. Изпечено на момента. Какво е етиопското кафе? Етиопското кафе, кафето по принцип оригинално идва от Етиопия като вид. И в Етиопия си имат много хубава традиция. Те го пекат на място, преди да ти го сервират. Да, навсякъде, където си поръчаш кафе. Много е хубав. На кафе. На кафе, да. Знаеш, че съм кафеджика, това ме интересува. Това е много хубаво. Може да пробваш етиопско кафе някой път. Ако стигна до Етиопия. Каниш ли ме в Етиопия? Заповядай, естествено. Как ме виждаш? Мога ли да се впиша в... Ако си...
ако смениш леко облеклото, перфектно. Леко. Да, с токчетата няма да е много лесно. Да. Каменисто е, виждам. Да, каменисто е, леко прашно съвсем. Но... Като заговорихме за печене, имаш една любопитна история с две овце. Да, това беше много интересно. Един ден, някъде по средата на прехода, както си... Това искам ли да го чуя? Печене и овце. Продължавай. Да. Настанили сме се в лагера за вечерта и един от хората, които ни придружаваха от паркова охрана, така дойде при мен и каза, аз ще отида до този хълм, нали, да взема една овца. И аз викам, окей, нали, и си мисля, че се шегува нещо. Пък той човек, освен това, си от региона и си викам, той ще си върши негова си работа. И отиде и от няколко момчета овчарчета, такива 10-12 годишни, взе не една овца, ами две даже. И се върна с тях и аз такъв на шега го питах, добре, тая овца за вечеря ли е сега? Той вика, да, много ясно. Едната обаче, вика, за вечеря днес, а другата ще си я пазим за деня преди върха. Такова да имаме сили. И така едната я сготви още същия ден, в рамките на 2 часа, аз много се очудих. Те са много бързи. Да. И другата си вървя на самоход, такова до... И си чака времето да й дойде. За съжаление, за нейно съжаление. Само една вметка ви споделям, в Монголия, като бях една овца, как я омъртвиха. Сега спокойно всичко е наред, безболезнено, таква си е традиция. Правят един разрез, извиняйте, уважаеми зрители, просто си сети. Правят един разрез до сърцето, влиза ръката в този разрез, завърта сърцето рязко и то просто животното пада. И това са традиция, това така се учи да го правят, за да може да е най-безболезнено за милото животно. Да. Това е важно. Извинявай, Франциска, извинявайте, уважаеми. Ти не си бил свидетел на процеса, как се е сготвили тази овца? За мое щастие, не. Да, благодаря ти, Петър, за това отклонение. Аз бях свидетел на изяждането. Къде ще ходиш? Следващото ми пътуване е в Хималаите. Отново, всъщност, с група ще ходим в Непал, ще ходим до базовия лагер на Еверест, ще качваме един връх, също така Island Peak, 6170 метра, ако не се лъжа. Ти не си бил там до сега? Бил съм. Бил си. Миналата година бях там. Какво така да се връщаш там в Хималаите? Какво толкова това е интересно. Може би защото е първата голяма планина, която посетих на първо място. Второ, защото хората много ми харесват. Храната много ми допада. И като цяло е изключително потапещо преживяване в тези огромни планини. За разлика от вулканите, например, които повечето са един конус, нали, който си изкачваш, се връщаш. В Хималаите преходите са изключително дълги, постоянно си заобиколен от планини. Много е красиво. Много ще благодарим. Той обича предизвикателства. Благодарим ти за този разговор. Точно като мен, затова сега ще си разменим контактите в рекламите след малко. А сега какво следва, Франциска? Не те пускам да ходиш в никакви Хималаи. Ще се разправяме после. Оставаш си тук. Ще се разправяме после. Следва дрифт, акробатика, изправяне на моторна задна гума, спиране на предна. Какво ли не? Адреналин,